Здравейте, бати и сестре. При Даниел от Сиден сме, където и отнеха трите деца от социалниче. Иска бяхме в полицията и където явно ще разследват най-накрая социалните, които причиниха това нещо. Сега сме с адвокат Мартин Пеев и с двете деца на Даниела в общинското жилище. Здравейте, господин Пеев. Искам да ми разкажете докъде е стигнало процедурата по връщането на децата, докъде е стигнал сигнала, който ни изпратихме до прокуратурата, до Държавна агенция за защита на децата, до социалните. И какъв е етапът в момента, какво се очаква да стане? Значи, на първо място сигнала, който пуснахме до Държавната агенция в София, установила редица пропуски в работа на социалните работници и са дадени конкретни предписания. Нарушено е правото на правата на децата, основно, както и не са потърсени всички роднини, при които могат да бъдат настанени децата, при да бъдат дадени на приемно семейство, което е абсолютно нарушение на закона. Преписката в районна прокуратура, която депозирахме, е на етапа към момента предварителна проверка в МВР. Днес с Даниела ходихме в полицията в Сливен. Същата тя обясни абсолютно всичко по случая, даде образци за сравнително изследване, тъй като става ясно, че датата върху заповедта, с която отнето едното дете, не е писана от нея. Тоест заповедта не е била връчена, когато е необходимо по закон, а по-късно и тази дата е написана от някой друг като задна дата. Тоест искате да кажете, че прокуратурата и полицията са задействали, защото имат данни за престъпление и вероятно тази предварителна проверка ще доведе до досъдебно производство. Ще ми кажете ли какви процесуални, т.е. в случая са само следствени действия, защото още нямаме процесуално характер, какви следствени действия по тази проверка са планирани и какви са постановени на прокурора и от инспектора по разследването? Значи постановление естествено не беше предоставено, тъй като всичко е на фаза предварителна проверка, но от въпросите, които ни бяха зададени, считам, че се прави всичко възможно. Надявам се да бъдат събрани данни за престъпление и по случая не се подхожда, доколкото видях повърхностно, а се работи задълбочено с цел установяване данни за престъпление. Така че имаме огромната надежда да бъде образувано досъдебно производство, когато се съберат необходимите. Не само това, ами да виновниче должностни лица да понесат наказание, доколкото ние знаем, че социалната работничка вече е била освободена, но това нищо не променя и ние искаме да стигне до осъдителни присъди, защото тая практика трябва да бъде прекратена. Виждате, искам да погледнете тези хубави деца, да са българчета, те са взети не защото жената не е имала възможност да ги гледаме, защото вижте колко са хубави, дори аз искам да ги взема. Такива деца се предпочитат от чужденци за осиновяване, където се получават 20 000 евро за осиновяването от чужденци. Можете да бъдете сигурни, че точно тези деца са една златна мина за тези престъпни социални работници. Дани, искам да теб да те попитам специално за тази заповед, за която става въпрос, която ви дадоха да я разпишете с задна дата. Разкажете точно какво стана, кога дойдоха, как заповед... Заповедта ми я връчиха на 12 януари, когато ходих да взимам децата. Тази година, 2017. Да. Ходих да се взимам децата и ми я дадоха с документите, които трябва да се подписват, когато взимам децата, да подпиша и на... В момента видях, че датата е 12 и не видях месеца и годината. Да. Когато мислех, че същия месец, същата година. После установих, като се прибрах вкъщи, тук установих, че датата не е същата и веднага се изпратих на адвоката всичко. Т.е. те са ти отнели децата без да ти връчат заповед. Да. Твоето е престъпление по български наказателен колегий, затова бяхме и днес в полицията. Да. Ще бъде ли извършена експертиза, на почергова експертиза на подписите и датите на почерга върху за въпросната заповед? Ще моля да я покажете, ако е наблизо, да я покажем на... Заповедта, да, в тепли.
да покажем. Значи днеска Дани даде образци, да, цифри, тъй като цифрите не са писани от нея. Това да, е въпросната заповед. А ние претенцията е въпросната, че... Ето е тук. Това е... Всъщност... Може да покажем на... Да, ето това е подписа на Дани. Ето това. А това е датата. Да. Датата, която е дописана, а всъщност заповедта не е връчена на тази дата. Тя е връчена тази година, дори годината, 17-та година. Да, ясно. Разбирам. Значи, искате да кажете, че става въпрос за престъпление. Най-малко, което е абсолютно неморално, като става въпрос за деца. Във връзка с това, което показаха по телевизията и по медиите, че Дания получила общинско жилище, в момента се намирам в общинското жилище и след малко ще се разходя да ви покажа в какво състояние е общинското жилище, което е предоставено на Дани, и това би било послужило като тяхно основание, което те си изфабрикували, да не върнат окончателно децата на Дани. Като отново ще кажа, че тя няма условия да ги гледа, но тези условия са продукт на бездействието и нехайството на държавните служители по въпроса, защото ето виждате, това е терасата на Дани, на общинското жилище, може да погледнете. Всяко детето на децата могат да паднат от тук, защото виждате докъде стига терасата на това. Тук е трябвало да има две греди, които да предпазват от падане. На самата врата не се затваря. Може да видите сами, че не може да се затвори. Ето, натискам, дигам го. Но то пада отново и се отваря. Тоест, единственият вариант е с райбър да затваря, което е абсолютно необезопасено за Дани. Сега ще се разходя в другите стаи, да видите в какво състояние е жилището, което е предадено от социалните работници. Ето това е. Виждате, че състоянието е като на груб строеж. Не знам... Има ток. Да, има ток в туалетната. Ето това е. Това е туалетната. Това е кухничката, виждате, и терасата. Която и пак не се затваря. Виждате, че стъклата са изпочупени. И всяко дете би могло да падне при този отвор. Защото той е достатъчно голям, за да се провери малко дете на тяхната възраст. Това е, което те предоставиха. Намираме се в близо до табелата за Сливен, т.е. на края на самия град. Това не е болка за умиране, но състоянието на жилището е наистина окаяно и следва да бъде заменено с едно подобаващо жилище. Ето тази е другата стая. Както на ромите се предоставят всякакви удобства. Нормалните българи, които раждат продуктивни деца, не могат да осигурят такива нормални удобства. Относно това, Дани, искам да ми кажеш, ти каза, че си била скоро при социалните, преди малко ми разказа една история, моля да повториш, става въпрос за където са ти казвали, че няма да ти връщат децата. Значи, когато дойдоха да проверяват жилището с някаква госпожа от София, да видят в какво състояние с намировщата ми го дадаха, дойде тая от закрила на детето, която каза, че без дело няма да ми върне децата. Да, казаха, че без дело няма да върна децата. Това преди една седмица. Те няма да пуснат дело от тях. Ясно. Това ми казаха. Ясно, това са същи социални работници, които са в момента ще бъдат разследвани от полицията за подмяна на подписите, изготвяне на фалшиви и неистински документи, както и за престъпление срещу младежта и семейството за нефръчването на заповедта и отнемането на децата. Господин Пеев, моля, кажите ми какви са действията от сега нататък. Така, от сега нататък Дани е сигнализирал за това на колегата Николов, с който работим в екип за случая. Колегата ще задейства други законови процедури, тъй като се опитахме по съвсем нормален и морален начин
да подскажем на социалните, че техните действия са в абсолютен разрез на закона, морала и каквото и да е друго. Аз просто не мога да разбера защо тези деца изобщо трябва да бъдат отнемани, а не се помогне на Дани. Ясно е на всички защо трябва да искат да бъдат отнети, защото видяхте какви хубави деца са това и кой ли би се облазнил от тези корумпирани служители. На следващото място искам да ми кажеш, Дани, те трети деца, които са че отнети, на едно място ли са или са в... Двете деца са на едно място, Станимира и Еди Васко и так. А кой от тях е настанен в ромско семейство? Васил. Да. Това момченцето, което беше по-стеснително. Да. Може ли да питаме децата, ще дали иска да ги доведеш, да ги питаме дали иска да се върнат при теб? Да. Еди, Васко, лади са малко, мамо. Васко, искам да ви питам. Ви при мама ли искате? При мама ли искате да сте? Не. Искате ли да сте при мама? При мама? Да. При тази мама, нали? Да. Искате ли да сте заедно и тримата? Да. Ти, Едуард? Да. При кой искаш да си? А при мама. Искаш ли да си заедно с Васко и с сестричката ти? Да. В момента ти... Да, че сестричката е болна. Болни? А, да, забравих да попитам за това. Тя сестричката ви е болна и вие искате... Значи, искате да сте при майка си, да. Искам да ми разкажеш какво е положението с дечицата, с сестричката. Ами в болница е, днеска е седмия ден, предполагам, че може да се е списали, нямах възможност да отида днес ден вече, иначе хорих да я виждам. На мен ми се стори много добре, в смисъл... Когато уведомиха... Уведомиха ме на третия ден. Значи... Два дена преди това тя социалните... е да и аз не знаех, че тя е болна. Без знанието на родителя. Да. Значи приемното семейство е уведомило... Жената, която е приемното семейство е с нея, уведомила ги в 8:30 сутринта, те ми се обадиха след 2 дена в 4:30 след обяд. Ясно, да. Значи забавянето идва от Държавната агенция за защита на детето. Да. Отново. Ние ще следим случая. Братя и сестри, това е развитието по история, по случая Дани от Сливен. И в момента, както виждате, има положителен резултат, но ние няма да оставим нещата до приключването му с единствения справедлив изход, връщането окончателно на децата, предоставянето на нормално жилище на Дани, както и нормална работа. Защото ние в нашата държава, българите, няма да бъдем поставени в положение на геноцид, ромите да получават всичко наготово, мигрантите по същия начин. Затова се снажа с адвокатите на нашия български юридически комитет за защита на българщината с правни средства. Ще доведем нещата до край и гарантирам, че ще стигне до осъдителни присъди на виновните длъжностни лица, както и справедлива развръзка на случая Дани. Благодаря ви и ще ви уведомим и ще ви държим в течение с всичко свързано с този случай. Да живее България! Дани, искаш ли да кажеш нещо последно? Да, искам да благодаря на всички. Много хора ми помогнаха, което... За мен е много. Благодаря. Благодаря ти, Дани. Скоро ще бъдеш с децата, ние ти гарантираме. Окончателно и завинаги. Това е което искам. Благодаря ти, Дани. За сега от Дани от Сливен. Това е. Довиждане.